Това е замъка, в който бяхме взедани с господаря. Спомням си, бяха много близки с моя господар. Цели нощи седяха, говориха на най-различни въпроси, спориха. Ако някой знае отговора на въпрос, това ще е той. Това ще е той. Господарю! Господарю, аз съм Санчо Панса! Оръженосецът на славния рицар Дон Кихот де ла Манча! Господарю! Помните ли ме? Аз съм Санчо Панса! Оръженосецът на славния рицар! Господарю! Кой вика? О! Пак ли сте ми? Къде он иде? Какво? Умрял? Един по-малко. Защо да ми е жал? Защо да ми е жал? Ти знаеш ли колко неприятности имах заради него? Колко неприятности? Слушах го как говори. И реших, че е прав. Да бъдеш полезен за себе си и за околните. По-добре да няма мое и твое. Любов към човека и живота, към приятеля, мир, приятелство, сговор, искренност. Човекът е личност. Честта и достоинството са присъщи на човешката личност, на благородната. Да бъдеш полезен за себе си и за околните. Повярвах му. Дойдоха едни, не ги знам какви бяха. Примолиха се бежанци, били мокри, примръзнали, гладни. Съжалих ги. Сложих ги в плевните да спят на сухо, топло. Завивки им дадох, нахраних ги. Стана ми хубаво на душата. Стана ми хубаво на душата, че съм помогнал на хората. Но сутринта, като се събудих, що да видя? Откраднали всичките медни съдове, как бяха наредени на плита, натоварили на двата ми коня и изчезнали. Оплаках се на стражника. А той ми вика, няма страшно, ще ги хваним. Как ще ги хваним, викаме, като ни ги гоните? Няма страшно, още като се опитат да ги простят, ще ги хваним. Зарадвай се. Имало власт в тая държава, че имало власт. След седмица отивам в града по работа и какво да видя? Градоначалника се разхожда с файтона, а отпред впрегнати моите коне. Още като им извиках и се спрях. Познаха ми милите. Какво искаш ти, бе? Развика се той. Какво, бе? Това са моите коне. Кой ти ги даде? Твоите ли? Той като видя, че дорите ми познават, или пък те да са вини, или пък не искаше да се занимава с мен, не знам. Но гледай. Дали, като са твои, вземай ги тогава, бягай! Кой ти ги даде? А той пак неговото си знае. Вземай и бягай! Аз пак настоява. А той като извика стражниците. Сика двама стражници, набиха ме едно хубаво и един ме проводи до градската порта. Ти си голям глупак, велика! Трябваше да вземеш коните и да бягаш! Сега кони нямаш и само боя ти кя. Ти не знаеш ли, че всички апаши, вика, делят откраднат с шефа на стражата? А той с градоначалника със съдията. На кого ще да оплачиш? На кого ще да оплачиш? Бог и Сокол, цар да вика. Айде са здрави и ми изплеща един къпшик. За Богу.